Първата пауза за международни срещи Локомотив Пловдив ще посрещне като убедителен лидер. Господин Томаш, позволете ми да започна с така поздравление за рождения ви ден, който беше вчера. Бъдете жив и здрав. Честита победа съответно и днес. Протече ли днешният двубой изцяло по план за Локомотив Пловдив? Благодаря ви. Преди да говоря каквото да е за футбол, искам да засегна няколко теми, които за мен са много по-важни. Защото човещината и човешкият живот е много важен. Първо искам да подкрепя Петър Хупчев в най-важната си битка. Вярвам, че той ще успее. Аз го познавам лично. Убеден съм, че той ще успее да се пребори с тази битка. Второ искам да изразя моето съболезнование към Венци, момчето, което отлетя в небесата с желанието, амбицията да сбъдне мечтата си да стане футболист. И трето искам да сваля шапка на човек, който познавам лично, личност, като Стелян Петров, за тази каута, която организира, да призова всички фенове, не само всички фенове, всички хора в България да подкрепим и да покажем, че ние можем да се обединяваме и да бъдем човеци преди всичко. Това е. Поздравления за всичко това, което казахте. Присъединявам се изцяло конкретно към двубоя. Пак ще се върна към въпроса, протече ли изцяло по плана на Локомотив Пловдив мача? Като резултат всичко е окей. Но има детайли, които аз не съм... естествено няма ги коментирам тук, не съм доволен. Имаме си нашите слабости. Опонента така излезе да ни пресира високо. Разучено е добре и въпреки всичко ние намерихме силите и смелостта да успеем да играем през пресата и да намерим празните пространства. Това тренираме, това правим. Радвам се, но можем много по-добре. Трябва да искаме от себе си повече и трябва да излизаме от зоната си на комфорт, за да се развием. Влизате в историята на Локомотив Пловдив като наставника с най-много поредни победи. Колко значим момент е това от треньорската ви кариера? Да ви кажа, не съм го мислил въобще. Даже днеска Христо Бонев дойде и ви кажа, го кажа на футболисти, викам, не искам никакво натоварване. Това са рекорди, които са да се подобряват. Радвам се. Това е чест за мен, за екипа ми, най-вече за екипа ми. Тук е момента да им благодаря. Хора, които са отдали на процеса, влагат сърцата си като мен в цяло в работа футболистите. Феновете, които са неминуемо част, ръководството, така че, както в момента е модерно, ръка за ръка, знам, че ще дойдат и тежки моменти, така че да сме скромни, да работим и да изискаме повече от себе си. Възможно ли е в един момент очакванията да натежат малко повече? Вижте, аз откакто съм тук в Локомотив, усещам тази магия, усещам и виждам, че този отбор има ДНК във времето, какви футболисти са играли. Всичко е възможно, но в момента моя задача е да не натоварвам футболистите с очаквания. Искам те да се развиват всеки ден, искам те да искат от себе си всеки ден, да могат да се наслаждават вътре на терена. Загубите могат само да ни научат. Победите скромничко. Сърдечно благодаря, желая успех. Благодаря.